Здравейте! Добър вечер! Няколко минути преди полунощ картицата разтърсване се завръща на живо за 36-ти път след рекламите. След малко линиите за гласуване наистина ще бъдат затворени и ще разберем кой е за подозреният на зрителите за картица. Може да се включите и вие. Само изпратете SMS на 1744 с текст номера на онзи, когото подозирате. Колеги, ето ги номерата. А това са номерата, да. Да, първо да минат номерата и после да помолим колегите за графиката с времените резултати. Те сега ще видим. А така... Илиян като че ли тръпва на Евгений 30,9% на 24,5%. Но Борислав се качва вече на трето място с 12,8%. Изглежда зрителите не вярват на версията, че студената вода предизвиква някакви спазми, заради които той не може да диша. Предизвиква спазми, те си да стават по-малки като цяло студената вода. Да. Но сега по себе си съм забелязал. Да. Сега предстои да видим какъв жокер е оставил нашия главен редактор тази седмица в базата на катицата, но това свински ви помогне. Тестис? Не е свински тестис. Детски тестис. Не, стига да е! Какъв дай... тестис? Имаш текст. До тук, уважаеми зрители, вече имаме руса перука, американска тениска. Не, говорим за жокерите. Руса перука, американска тениска. Не разбираем надпис, английско списание и пра български телевизор. Накратко, нищо общо с нищо общо. Но по-важно е не как го тълкувам аз, а как го тълкуват нашите участници. Да видим новия джокер. А това прилича ли те на боксови ръкавици? Опа! Но аз нямам нищо общо с бокса. Аха, нещо са се объркали. Някой да е ходил с гадже боксьор? Е, Джумпаро, ти нямаше ли гадже боксьор? Или твоя къв ти беше ММА или? ММА. Това ми прилича на твоето куфърче. Това прилича на моето куфърче, защото ти е удобно, моето момче. Синьо и розово са за децата обикновено. Синьо и розово. За момче и за момиче. Не за две момичета. Да, но с две деца. Но това е момиче, а това е момче. Аз имам две момичета, трябваше да са две розови. Маринка, никой в момента. Ама ти казваш, кой има две деца и аз отговарям за себе си. И аз имам две деца. И аз имам две деца. Я нема. На кой момче и момиче? На мен. Твоите. Ти имаш момче и момиче. Това е боксер. Аз си мислех за Еляна, но не е той. Ти какво мислиш? Ти какво мислиш? Аз съм много шанс друго. Ако ще дам работа, тя... Ти идеи се преценява, кой не си първата идея и се развива, това е. Весе, обясните ми, как ще свършиш телевизора с това съвършия жокер? Някак си никаква логика няма. И за мен няма никаква логика, не знам. Как бе? Жокерите не ги свърши един със себе си, ги свърши с хората. Добре, ама можеш да ги свържиш всичките с един конец, човек? Не. Най-много на мен не би на детски, не на мъжки или женски. Виж какво е нарисувано на него. Да, снежни човечета, снежки. Да. Кой има малки деца? Аз мога ти кажа. Деца имат по две Евгений, Емо, Русов, Марина, Илян и Сашо. Но аз не мисля, че е Марина. Те са боксерски ръкавички. Вярвам да я сложат картицата. Ще трябва да я ти ръкавички са за кола да си ги качиш така. Не, за Марина има само един вариант, това да е картицата. Дали се отворила плика или го изпърлила? Да, не знай, да. Който най-много казва, че аз съм картицата, значи на него му изгодно. Защото аз няма се заклевам в никой, защото много грозна се като Маринка, децата. Току-що всички казахме, че смятаме, че не си ти картицата. Илиан каза току-що, че аз сте казали, че аз съм картицата. Значи, някой да чу, че казахме, че Марина е картицата. Някой да чу? Не, но Иляна обича да ходи и да казва. Не, но Марина определено издържат нервите вече. Забелязваме 3-4 ден е на, вече, е, на, така, перваза. На перваза. И трябваш да ходиш, защото всеки си клони към някой, така че... Да, да, ама... Ти още ли мислиш, Жора, е картицата? Да, що не мисля. Ние питаме просто. Не, че е много възможно.
Ти се разшифрова ли някоя част от Джокера? Или там на Индия? Мисля, помагат. Речета. Насочвате на другите. Много забавно става. Вашето път бяха интересни. Клонят към много хора. Прави така и да ни объркат. Емо Русев пък има момиче и момче. Да, и аз имам момче и момиче. Да, и ти имаш. Да. И какво означава това бокс в ръкавица? Ами човек, ММА. С какво си иска? Той само с това си издържа. Той добре, не ММА и това. Ами значи всички жокери, всеки за него води на някъде. Не може всички жокери на куп за един човек. Напротив, може. Значи, розовото и синьото, това са ин и ян, мъжкото и женското начало, което са двете противоположности, черно и бяло. Да. А той нали постоянно говорил, че живота му е черно и бяло. Георги. Аз си го отбелязах него. Аз имам нови трима за подозряния. Трима? Да, Георги, Вайло и Емо Русев. Борис вече ми отпадна. Ем, това е. Не се разбрах, жокера. А, извинявайте, аз реших, че горе се връщаме и така съм се загледал. Кратки коментари, наистина много кратки. Какво, на какво ви навеждат тези жокери? Кой си мислите, че може да е? Имаше розов камък, син камък, малко куфърче и боксови ръкавички, които се слагат наистина на кола, ако не се лъжи или на ключодържател. Може би с Криси да започнеш, защото ти да познаваш повече от хората, по-голяма част от хората вътре. Да, определено мисля обаче, че всички жокери имат някаква връзка. Помежду си? Помежду си, да. Ти смяташ, че Киряков е картицата, нали така? Аз смятам, че Киряков изглежда е картицата на доста и като хора връщам назад лентата, всеки един жокер има връзка с него. Дай да видим, аз ги помня по-лесно от телевизора. Телевизора, черно, това е черно-бели телевизор. Телевизора, опера, мисля, че е 60 и не знам коя година. А, той му е набор, все едно, произведен в тази. Да. Добре, английското списание? Ами, то, английското списание всъщност не беше ли американско? Знаете? Добре, ако е американско, американското списание? Да, той е ходил в Америка, мисля, че е играл там. Или... Не е играл в Америка, Елиан Киряков никога, но не американското лято на световното първенство в Америка се да, получил. Да, 94-та година. А, добре, а сега тези камъни розов и камък и син камък и малки боксови ръкавички? Има две деца, момче и момиче. Не съм сигурна съпругата му какъв цвят коса има. Ако е руса, общо взето всичките жокери... За перуката. А боксовите ръкавици? Водят към него. Боксовите ръкавици са не толкова боксови ръкавици. Колкото детска играчка. Ами, да. Или жена му е боксьор? Не, жена му не е боксьор. Лили... Колкото че се е борил да побеждава в такъв... Това и в момента се бори и върви срещу себе си. На него му е много трудно да бъде картицата. Това е задача, която му е поставена и въпреки, че той е отборен играч, това да бъде картицата е предизвикателство за него. В крайна сметка той трябва да спечели и някакви борбата пари. Борбата на Илиан Киряков с играта е символизирана от боксовите ръкавички, които нашия главен редактор ами, е подхвърлил. Да, аз така го тълпувам. Това беше много сериозен анализ и според мен много добър. Не мога да кажа дали е точен или не, защото не знам дали е картицата Илиан Киряков, но начинът по който свърза жокерите с него е плашещо добър. Аз съм напълно съгласна с Христина. По-скоро, освен да се съгласиш, не знам какво ти остава звучи, друго. Много логично, аз мисля, да, че Илиан Киряков... Пък и ти не ги познаваш толкова добре, да. Сега бих много лошо те така притиснал, ако ти кажа какво мислиш ти за тия жокери, се чуеш какво да ни отговориш, затова да не стигаме до там. А да питаме Андрей, който има да съобщи нещо лошо, но важно на нашите участници.